Кризата не е причина да се лишавате. Тера Кредит е насреща. Бързи кредити, ипотечни кредити, лизинг, одобрение до 1 час. Здравейте, дами и господа! Вие гледате новинарската емисия на Добруджа днес. Само в Добруджа днес. Актуални репортажни видеоновини от Добрич и областта. Кметът на Добрич с първа награда от конкурса Кмет на годината. Победителят получи специално изработени кристални статуетки и грамоти. Детелина Николова спечели първо място в категория Осигуряване на съвременни условия за отглеждане на деца. Призът бе връчен в рамките на конкурса, който се проведе в курортен комплекс Албена. Носител на наградата Кмет на годината 2013 стана градоначалника на Столична община Йорданка Фандъкова. Организатор на проявата бе сайтът Кмета.бг. Наградите в първото издание, организирано от портала на българските общини, бяха връчени на тържествена церемония в курортен комплекс Албена снощи, където се проведе деветата годишна среща на местните власти. Номинирани за спечелване на призовете бяха всички 264 участници на общини в страната. Самите те имаха право да участват в гласуването, което определи победителите. Оценена от всички вас, като една от добрите, аз искам да споделя, че за тези усилия стоят трудът, постоянството и амбицията на целият мой екип, на всички социални работници, подкрепата на Общински съвет, без която не могат да се случат тези резултати и най-вече споделените грижи, които приемат моите съграждани, т.е. хората на Добрич. Защо за децата? Защото те са нашият капитал, те са нашето бъдеще. Кметовете на общини искат замразяване на такса смет. Изпълнителният директор на Сдружението на общините Гинка Чавдарова заяви, че размерът е непосилен както за хората, така и за кметствата. Също за следващата година знаете публично нашето безпокойство от непоносим размер на отчисленията за депониране, които са важен елемент в такса битови отпадъци и които беше предвидено по стари наредби, стари смисъл, че сроковете идват 2014, да сумите да скочат драстично от 15 на 35 лева. Но утре е тук министъра на околната среда, така че утре ще продължим конкретният разговор за търсене, както и премиера каза, на един по-балансиран подход. Нашето предложение е, скока беше извършен 2013 година, от 9 на 15 лева, достатъчно голям скок, и да замразим на този скок, т.е. ние да плащаме наказателни ликви 15 лева на тон, обаче да ни отиваме на по-голямо завишение. Размерът за до година от 35 лева за дозен отпадък е непосилен. Не може обаче да се говори и за замразяване, защото има приятна пътна карта за управление на отпадъците, която сме длъжни да изпълняваме, коментира екоминистърът Искра Майлова. Според нея трябва да се намери балансирано решение. ВиК Добрич няма ресурс за запълване на дупките от аварии. Припомняме, че служители на общината изчислиха, че ВиК дружеството в града е виновно за 3,5 декара от дупките по пътищата в града. Община Добрич подготвя каталог с имената на улици, номерата и квадратурата на всичките нарушения на пътната настилка от ВиК аварии. От местото смята, че над 80% от всички неасфалтирани след ремонтни дейности на настилки в града са оставени именно от водното дружество. Извършена проверка на уличната мрежа в изпълнение заповед на кмета на Добрич, която изисква до 15 ноември операторите на подземни мрежи и съоръжения да възстановят всички нарушени при ремонтни улични и тротуарни настилки. Общината ще настоява до края на поставения срок да бъдат възстановени на асфалта и ако това не се случи, ще бъдат налагани санкции. Глобите, предвидени в наредбата за поддържане и опазване на общинската собственост, са до 1000 лева, а по закона за устройство на територията санкциите стигат до 5000 лева. Според управителя на водното дружество Юлиан Иванов, това, че му се поставят някакви ултиматуми, е цинично,
Той обясни, че всички знаят, че ВИК е фалирало дружество и не може да се обясни какво се цели с това фалиране на дружеството или увеличаване на сметките на добричлии. Ние нямаме финансовия ресурс в момента и се надяваме, че общината влиза в положението ни и иска да помогне, коментира. Той обясни, че тръбите са общинска собственост, а водното дружество е само експлоатационно. Припомняме, че асфалтираното само преди 2 месеца трасе по улица Калиакра, по Богомил и 25 септември по проект за над 4 милиона и 500 хиляди лева, вече има огромни неасфалтирани участъци от ВИК аварии. 76 години от смъртта на Йордан Йовков отбелязваме днес. Певецът на Добруджа е определен като един от най-гениалните български творци. Дом паметникът Йордан Йовков Добрич съхранил над 163 000 музейни експоната, пази духа на писателя, преклонението му пред красотата на българката и трудолюбието на стопанина на равнината. В къщата музей на певеца на Добруджа ще ви посрещне Люцкан от разказа «Последна радост». Фигурата представлява композиция на героя с кошница и хризантема в ръце. Да си припомним неговите творби «Албена», «Ветрената мелница», «Песента на колелетата», «Шибил», «Пожицата», в които описва тежкото битие на хората от селските райони. Разказите, събрани в сборниците «Старопланински легенди», «Вечери в Антимовския хан» и «Ако можеха да говорят». Днес, както и тогава, Йордан Йовков е определен като един от най-гениалните български творци, безспорно заслужил похвалата на критиците и трайното си присъствие в сърцата на българите. Следва криминална информация. 31-годишна жена е открита в безпомощно състояние в дома и в село Българево. Сигналът в полицията в Каяварна е подаден от майката на момичето, която открила дъщеря си. При посещение на място служителите на реда е установено, че мъж с инициали АИ, кратко на 33 години от същото село, е нанесъл побой над жената, с която живеел на съпружески начала. Тя е получила фрактура на челюстта и е откарана в МБАЛ Света Анна в град Варна без опасност за живота. Мъжът е задържан за срок от 24 часа, а по случая е образувано бързо производство. Следват спортните вести. Още две контроли ще изиграят волейболистите Добруджа 07 до започване на първенството от Суперлигата на България на 26 октомври, когато домакинстват на столичния Левски. Старши треньорът Мирослав Живков заяви, че е изключително доволен от участието на отбора в турнира в Нови Сад, което е помогнало да се сработят състезателите и отделните линии. Цяла пресконференция ще даде футболен клуб Добруджа в четвъртък на обяд. На нея, освен треньорът Светослав Тодоров, ще присъства и изпълнителният директор Светослав Петров. Той ще говори за предстоящия домакински матч в събота с лидер Марек и призна за Добруджа днес, че ще изнесе пикантни подробности около отбора. С това приключва днешната ни емисия. Гледайте ни отново утре. We'll be right back.